за внасяне на знамето на 9-то основно училище Мирно. Мирно. Символ на родната красота е българското знаме, запазено чисто и неопетнено през дългите години на робство и тирания, чак до наши дни. Да вдигне знамето на Република България, този тържествен ден заслужиха Емилия Ангелова, Силвестър Кръстев и Николета Николаева. Защото с твоята благодатна помощ по-лесно ще усвоя всяко полезно знание, което ни се преподава и ще разбирам задължение, и няма да забравям задълженията си. Нека винаги душата ми бъде открита за добрата наука и за истинското знание, чрез което да обогати ума си. Да оповородя сърцето си и да позная Тебе, най-висшата мъдрост и благост. И да послужа на близките и на народа си. Благослови нашите родители и учители. Амин.